Здравейте хора! Днес ще играем Brawl Stars. Да, с приятеля ми Петър. Така. Здравейте. Ами да, ще играем. Аз ще играя с Мейзи, защото имам квест с нея и на Dual Showdown. Пък и ние сме, предполагам, силнички вече. Абонирайте се, лайквайте и продължайте напред с клипа. Така. Почваме да играем. Да видим сега. Много са силни. Мисля, че нямаме шанс. 150 гъровци, бъс, мъс. Да ги знам, май нямаме шанс. Бъс тук. Добре. Не, добре, бъс още е там. Едгар, бега от тук. Едгар, Печо, Едгар е при мен. Връщай се, идвай тук. Аз идвам. Бъс и Едгар са при мен. Това бъс е много тъб. Омри бе, морти се. Това морти се. Как ми? Не бе. Убий бъс. Аз не мога да оцеля Едгар. Не Едгар. Къде отиде тук бе? Не бе. Той избега. Хора. Ще умра. Валя, притесни го. Не. Остави, зарежи в храста стой. Дей, че не отиди някъде си. Скочи между двама. Трябваше да го запазиш това пауъръп, че за мен трите или две ли са, колко са там. Добре, спалнах се хора. Сега продължаваме да играем. Добре, Мортисто. Мортис, ела бе. Ела. Сега че ми лагва. Добре. Не! Спай. Какво? Аз така си използвах супера! Не, това не е честно. Валя, съм. Избягай от тук, избягай, просто стой. Та джесто си пусна с хайперчарджа е супер наведнъж. И гледай машинката какво прави. То се беше кръсти шадал. Не, добре, че Спайк уби машината. Не. Да. Давай, бягай иначе. Убий първо толкова можеш, май на 11. Браво бе. Сега, внимавай. Няма нищо. Второ място, пак е добре. Добре. Аз няма игра с Мейзи хора. Всъщност ще игра последна игра или предпоследна, зависи. Така. Пак играм. Сега ще ни е предпоследна игра. И между другото ще взема Крол след няколко игри, предполагам, защото съм много близо до негово взимане. И да, не, има една където се е купила пас 7. Не. Ужас. И пишете, искате ли да направя стрим? What? Вале, милъчето има много малко. Вале, аз го свалих на малко и ми замразих. Ще го убия това. Аз ще опитам. Не бе, Едгаре. Не, Емс. Ау, Вале. Ай, гаджета да ми се зарежда по-бързо. Вале. Ти сяка си на малко ще спална в бурята да вземеш пауъръпа. Дай бързо, взимай го такова, ще имаш живота. Бързо, и сега се връщай, бързо, че ще взима вече. Добре. Не, аз мога да се отблъсна, ама че едва ли можеш. Да. С хайперчарджа. Я бях хайпер, нямам време. Хора. Много е тегаво, като си на 7000 кусур куби, не знам какво става на 10 000, 20 000, 60 000. Аз съм 12 000, 14. Този път не са толкова силни, ама пак са силнички. Аз ти ми за някой друг. Умръзне ми хора.
Мръзни да са такива силни, това не е честно. Тя ми е 2 на 300 купи почти. Да, Емс. Как ви идеята? Ма се да кутията. Но все пак. Той на малко ще убия, не? Еми хора, Аз си... тук ще губим повече купи, отколкото се спечелим. Не знам дали беше много добре да играеш с... Да си пуснеш да играеш с... той Едбит. Всъщност той е добре, защото реално Едгар като ти скочи, просто трябва да спамиш копчето. Като ауто-ема. Обаче, между другото хора, ако имате бери, вие си избирайте къде да стреляте и стрелите си за... вижте какъв скин на Рико има той. До вчера дори не знаех, че съществува. И както бях тръгнал да казвам, не използвайте ауто-ема на бери. Много е слаб. Нищо няма да направи. Валя, аз съм много бавен. Ти имаш толкова живот, колкото и кутийката, май. О, Сърч! Сърч! Убих го, Сърч. Валя, взимай ги, защото аз съм много бавен. Аз ще го Не, стреля. ще дойде и ще ме убие. Използвах си гаджета без да искам. Аз му надигнах. Валя, Изчакай, че сега ще си пусне гаджета и ще се хилва. Не, то мина през стената. Има се спална Сърч. Спална се Сърч, Петя, бягай. бегам. Абе, то блингърския... Не! О, та не си закара това до мене. Добре. Вали, знаеш, че скам. Валя, аз проверям всеки момент. Чакай. 10 секунди. Трябва... Буквално аз цъкнах между другото. Валя, аз... Между другото е много добре. Спечелих 2 купи. Аз нула. Мико, бива. Така, хора. Ей, сега ще играем. Да. Така. Ако искате, качил съм и друго видео вчера, го качих. Каза се Brawl Stars. Играя с най-добрите ми герои. Ако искате, го гледайте, много е яко. Много яко се получи. Така. Почваме да играем. Добре, за сега добре, както и в началото. О, тук. Добре. За сега бива. Не бе, този Едгар беше на един хит. Не, човече, не гледах играта, ужас. Хора, извинявайте, камерата ми падна, където снимам играта с нея. Оп, не, той Едгар събра всичките килове. Кой ми правиш това надолу, бе? Ти не знаеш кой съм, бе. Ти не знаеш кой съм, бе. Ай, бега от тук. Видяхте ли го това къв накъде? Ето, пече. Не! Небо. Yes, бе. О, убих Едгар. Определено това беше много трудно. Пече е малко слабичък, много малко. Той по принцип не е слаб, просто сега да го знам какво направим. Добре, бегам сега. Бегайте, бе. Тя искат да ме убият. Добре, давай, убий ги. Не. Добре, се така, Що не ми скочиш, а? Що не ми скочиш? На нея ще скачаш ти. На нея. О, ес. Да, хора. 9 купи. 15 ранг. Добре, изпълнихме с един квест. Сега ще вземем 1000 коинс. Блинк взехме. От някъде.
Кой се апгрейдна обаче? О, всъщност ще изчакам за Colt да си го дигна на 9 и да мога да игра на ранкет с него. И това беше за днешното видео, хора. Довиждане! Аз бях Валери, до начерта про, до начерта.